Започнахме добре мача и така почти цялото първо по време диктувахме нещата ми си. Изпуснахме няколко положения, едното от което 100% Валдър не смирна в така не лоши. И вместо на почивката да се дигнем още повече, някакси се премирихме един вид, аз такова усещане. Второто по време се разкъса мача, вече бързахме, имаха желание да вземем мача, обаче нашата игра се разстрои. Но Кателев почувства болки, искаше да го сменяше на почивката. Оттам до някъде се разслои играта ни, вече с минаване на времето и нашата припрялост и изритани топки, едва ли не по-бързо да стигнем на тяхната врата. Не успяхме, можеше да загубим матча. Нито правиме трагедии, нито нищо, продължаваме си. Нормално това. Merci.